Днес сме се събрали пред този величествен паметник, който и аз така лично като дете съм присъствал на откриването му през 1999 година. Паметника на една голяма личност за нас тракийци, а не само за нас тракийци и за България, именно капитан Петко Войвода, който на днешната дата, на 7 февруари 1900 година, за съжаление си отива от този свят. Отива си пленно, но духом, знаете, остава и поддържа духа на тракийци и на българите. Капитан Петко Войвода е роден през 1844 година в родопското село Доган Хисар, баронска околия. И още от дете така се запалва по революционните действия, по хайдушкото движение и в началото на своите младежки години претърпява там един личен инцидент, знаете, с убийството на неговия брат и на неговия братовчет, при което той решава така да се отдаде на хайдутлук, организира малка група в своя роден край и така закриля населението, тракийци и родопчани в неговата Родопа планина. Постепенно разраства своята дейност и така славно се нарежда в пантеона на националните ни борци за освобождение на България. Провел е десетки, стотици битки, може би сте чели по учебниците, никога не е бил раняван или пленяван. Бил е много така остроумен, много хитър, много бърз в своите действия. Една личност, наистина, с която би трябвало да се гордеем и затова и ние не го забравяме. На 18 декември е рождената му дата, винаги отбелязваме тракийци и рождената, както и датата на неговата кончина. Капитан Петко Войвода, всички знаем, е погребан в град Варна, тъй като последните години оттам от живота си прекарва в град Варна. След освобождението, всички знаете и по фактите, които се изложиха в блестящия филм, който на времето българската държава реализира за капитан Петко Войвода. Знаете, след освобождението той така изпада в една немилост. Ние българите обичаме да не сме благодарни към заслужилите си дейци. Интерниран в Трявна, лежал в затвора, включително турците са му помагали и са му оказвали съдействия, ние българите така сме потъпкали личността на този голям човек. Но годините минават и виждате, че ние няма да забравим неговия подвиг. Ще до тук с думите, да не ви отключавам. Ще си позволя да запея една песен, която от дете така обичам и съм пял много пъти, вие всички я знаете, да конкретни хората. Тази песен на времето и Магда Пушкарова и Манол Михайлов се записали в Българско национално радио и ние сега младите продължаваме да я пеем.